Нека преминем към регистрационната форма. Посочваме твой имейл. След това трябва да потвърдите, че сте човек. След това трябва да потвърдите имейла си, като използвате кода, който ще бъде изпратен на имейл адреса, който току-що посочихте. След това трябва да измислите парола. След това, много важна стъпка, на тази страница трябва да въведете бонус кода, който ще бъде в описанието под видеото. Този код ще ви даде 20% кешбек при спот търговия. След това ще трябва да верифицирате акаунта си. Не се притеснявайте, това е бърз и интуитивен процес. След верификация, вашата търговска сметка ще бъде активирана и всичко, което остава да направите, е да заредите баланса си и да започнете да търгувате с фючърси. За да допълните баланса си, кликнете върху бутона Депозиране и изберете удобен метод за допълване. Най-добре е да използвате P2P, тук трябва да посочите сумата в долари и да изберете удобен за вас начин на плащане. От изброените подолу опции, вземете предвид не само обменния курс, но и рейтинга. След това трябва да изберете опцията, която ви подхожда, и да кликнете върху Купи USDT. USDT, или Tether, е най-голямата стабилна монета, обвързана с щатския долар в съотношение 1:1 и служеща като негов дигитален еквивалент. Ще ни е необходим USDT, за да купуваме и продаваме фючърси, както е показано по-късно във видеото. След като кликнете върху Купи USDT, ще трябва да завършите плащането съгласно интуитивните инструкции. Няма да направя това сега, защото вече имам USDT в баланса си. Накрая, не забравяйте да кликнете върху Преведено, уведоми продавача. След като продавачът потвърди получаването на плащането, средствата ще бъдат кредитирани във вашата сметка. След като USDT пристигнат във вашата сметка за финансиране, ще трябва да ги прехвърлите към вашата фючърсна сметка. За да направите това, отидете в секцията за търговия с фючърси. Намерете бутона Прехвърляне. След това изберете откъде да се прехвърлите. Финансиране и къде. Фючърси USDM. Това е всичко, вашите средства вече са в фючърсната сметка. Сега можете да направите първата си сделка. Нека купим фючърси на биткоин. Ще ви покажа най-простия пример. Първо трябва да изберем ливариджа. Избираме ливаридж 2x, тъй като колкото по-нисък е ливариджът, толкова по-малък е шансът да загубим всичките си пари. Сега трябва да решим дали да отворим позиция нагоре или надолу. Нека отворим дълга позиция, което означава, че приемаме, че биткоин ще се повиши и ще реализираме печалба. Сега трябва да определим цената, на която ще купуваме. За удобство, кликнете върху наличните цени, изберете обем от 100%, за да използвате пълен ливаридж на позицията с ливаридж 2x и кликнете върху купуване / дълга позиция. Това е всичко. Нашата сделка е отворена. След известно време виждаме покачване на цената и сега трябва да затворим позицията си и да фиксираме печалбите си. За да направите това, щръкнете върху бутона Пазар. Поздравления, фиксирахте печалбите си. Това е всичко за това видео и ако имате въпроси, моля, оставете коментар и ще се опитам да помогна. Чао на всички!